знаем. Driving home for Christmas. Скоро в бараките всеки ще натовари по една така елхичка. Аре, коледното настроение има ли го вече при вас? След 20 години моето 750i с V8 и с най-големия 4.8 атмосферка правен от BMW. Дали ще струва 100-200 хиляди евро маняш? Как мислите? Тос пък, ти да не си поудял, бе. Ами явище сега. 75-та BMW 745i 200 хиляди евро продадено манячта. Естествено от Bavarian Legends Collection, но все пак, я видим на колко хиляди километра е продадено това 745i. Е, малко е изминало само 17 хиляди километра, но ще се обърна към нашите тук автокъщи. Сигурен съм, че ще намеря решение на този проблем и колата ми ще изглежда на около 20-30 хиляди километра максимум. Е, сложа някой лев за ребилд, ама 100-200k си ме устройват. Ама чакайте, тя деска. Ей, няма да е 200k. Айде 90k ще я пуснем на търга. Опи, маняшна, здравейте в това видео, в което ще си говорим за търгове. За много елитни търгове, които се случват в Германия. Държава, в която хората имат различно мислене, имат различен джоб, портфел, има хора, и има много богати хора, които са готови да отделят страхотно големи суми. Сега с вас ще се покепим и ще видим какви точно коли, за какви суми са били продадени. Брат ми е там в Мюнхен и отново ми изпрати малко low quality footage с неговия iPhone, който вече може би е стар за това. Но заедно ще ги разгледаме с вас. Хайде да споделим емоцията от този търг и да видим какви коли са били обявени, на какви километри. Да започваме! Става въпрос за изложбена зала Motor World Мюнхен, в която ето такива хора, които имат такива ценни екземпляри на много малко километри или някакви музеи, си слагат автомобилите и в случая една много елитна компания за много скъпарски такива търгове организира търг там, където са изложени колите, хората могат да ги разгледат, има ги в сайта и могат да надават за тях. Това надаване е минало, брат ме е минал през залата, за да направи някой видеа, които сега ще видим с вас и ще коментираме различните автомобили. За някои от тях дори не може би няма да знаем какви модели са точно. Марките може би са ясни, но моделите не. Затова вие може да пишете, ако някой от моделите не е ясен, може да напишете какъв е бил в коментарите. Разбира се, в чужбина страшно много се цени, когато един автомобил е изминал много малко километри и всеки километър му сваля от стойността. Именно затова такива коли се купуват с инвестиционна цел, затварят се някъде с подходящите условия в някакъв гараж и колкото времето напредва, толкова колите стават по-скъпи. Разбира се, че кола, която е карана на улицата сумата и хиляди километри, не може да влезе лесно в подобен търг. Но в крайна сметка, когато годините минават и колите са във върховно състояние и изглеждат добре, той има хора, които са готови да платят за дадения модел, стига той да е достатъчно специален и рядък в момента. Защото, нали знаете, цената се определя от това колко бройки има в момента и колко желаящи искат да имат подобно нещо и да се чувстват ексклузивни, притежавайки го, както и то да има някаква сантиментална стойност, като примерно последната еди какъв си двигател или първата си еди какъв си двигател или някакъв пробив на марката в даден клас автомобили или създаден двигател, който тогава е бил супер, нали, и си е останал такъв в историята. Ако още не сте се абонирали за канала, какво чакате, маняча? 20 000 ударихме, благодаря на всички подкрепили до тук канала. Гледате и се сабскрайбвате, а тези, които все още не са, могат да го направите. А тези, които все още не са го направили, може да натиснете червения бутон и да ударите камбаната с всички известия, за да получавате известия всеки път, когато пусна видео. И нека да започнем с първото видео, което брат ми е изпратил. Това е на това Porsche 928 манячета. Ето и вие виждате картина в момента. Ето, той го е заснел. Продадено за 30 000 евро това Porsche на надаването, но това ще го видим след малко, когато го гледаме продажните цени. Сега просто искам да ви покажа различните автомобили. Следващото видео, което ще видим, това е на ето този Мерцедес. Вижте колко хитлеровски изглежда този Мерцедес, между другото. Този Мерцедес, ако не се лъжа, беше суперчарженът, но това ще го видим след малко. Това е изключително скъпа кола от 38-ма година Roadster. Вижте, тук има предварителна цена от 1 200 000 до 1 400 000 евро. Естествено, в перфектно състояние, то си личи, че е реставриран до безобразие. Двуместен Roadster от 38-ма на Mercedes. Вижте как излизат тръбите, много яко излизат от двигателя. Защо сега няма коли да е така да им излизат тръбите? Страхотна форма има този автомобил. Въпреки че автомобилите от тази ера не са ми точно любими,
Този със сигурност изглежда много брутален и интересно за колко са го продали и дали са успели да го продадат, но това ако изчакате до края на видеото. Първо ще видим екземплярите с вас. Ето го и следващия автомобил, нямам представа какъв е този автомобил. Това е Мерцедес, разбира се, тези сел, които са. И не знам дали всъщност, може би и се е селнал наистина, продал се. Тук набързо видяхме и някакъв буболит. Невероятни умения на брат ми в снимането. Това е Ферари. Вижте как изглежда едно Ферари. Много интересно Ферари да изглежда по този начин, нали? Още едно Ферари. Някак си никога не би предположил, че може да изглежда като някаква обикновена кола, подобно Ферари, но тези години са изглеждали така. Прилича на някой Фиат. Наистина много, много интересно. Отзади красиви са много, но са много различни от Ферарите, които сме свикнали да виждаме. Следващото видео. 328 GTS. Едно супер рядко също Ферари, страхотно. О, вижте какво имаме тук. Някакво избушено Ферари, дето му липсват разни чаркуляции. Това ще струва една сурия пари. Двигателя отзад, разбира се. Вижте, вътре му липсват корите. Явно са улекотявали здраво тук. Ей, вижте го отпреде. Това Ферари... спомня се, че имаш един Фиат с подобна форма. Фиат Дино, ако не се лъжа. На което му викаха малкото Ферари. Ето го и това Ферари, което като малки сме имали колички като него. Поне аз. Жълти фарове. Брат ми много си пада по жълтите фарове. Той тук е бил в рая на червените Ферарите, както виждате. Ето още едно Ферари. Отзад е на F40-ка се вижда. Ще ви разкажа и за тях. Тя е един от най-скъпите екземпляри тук. Тестароса от 91-ва. Благодаря ти за този зум, брат ми. От 100 до 125 000 евро. Тук е по-нормална цена. Вижте какво красиво Ферари. Помните ли от игрите едно време, които сте играли старите игри? Имаше тази Тестароса много. В игрите страхотна колекция. Продължавам с следващото видео. Ето го и F40-ката. Това със сигурност е най-скъпия екземпляр на Ферари тук. Защото е страшно рядка в момента. 2 милиона и 300 до 2 милиона и 600 манячета са и са търси на тая кола на този аукцион. Ще видим дали е била продадена и за колко. Вижте, тя има два комплекта фарове, задните също се дигат. Уникална джанта, задната с борд. Уникална линия, много различна и много квадратна. Точно както ги обичаме от старата школа. Квадратни, с този лост, с разделение на скоростите 6, дето ръчкаш. И е супер ориентирана към шофьора, никакъв комфорт. Гледайте тук, кулерите се виждат, огромните радиатори, ауспусите отзаде, тези кръгли фарове, тази количка отново, ако сте набор около 90-та година, около 90-те години или 80 някоя, със сигурност сте имали такава количка за играчка, като малък. Ето тук брат ми е продължил да снима Ферарито, защото двигателя отзад, 3 ауспуха манячета, 3, много интересно число. И разбира се, трябва да диша този мотор през тези отвори тук. Продължавам с следващото Ферари. Също много интересно Ферари. Никога не би предположил, че има подобни Ферарита. Вижте отново вътре как изглежда. Много стил, някакси нормален с другите коли. Това е 64-та, явно тези години са били, видяхте и цената, която е обявена. Това са някакви прогнозни цени, разбира се. Ще видим после кои са били продадени. Още едно Ферари. Вижте тази двуцевка как му стои. Супер яко изнесена. Много красиво. А сега се смята, че така като ти стърча тази спусти е селското ни. Отново Мерцедеса. Ето го. Страхотен. 2.5, 16 клапа на Evolution. И тази страхотна ера на тези квадратни форми, на това табло вътре. Кормилото не ми е любимо, но тези преди време по-ги имаше. Вижте каква квадратна форма, какъв спойлер, едно време, времето на големите спойлери. Всички фенове на старата школа, просто няма как да не обичаш дизайна на 190-ката и на E34 от това време. Тук имаме някакво друго изчадие, което на фона на предните изглежда като космически кораб. Това Порше, което е също страшно скъпо кариерата. Страшно скъп модела в момента, ще го видим после дали е било продадено и за колко. Видяхте ауспусите на предното, макар и за малко. Ето я кариерата, страхотен модел, наистина уникален. Мисля, че Пол Уолкър именно си заминал в такъв модел, но това е автомобил наистина с много сериозна класа. Въпреки, че вече е стар, продължава да е уникален, просто са направили такъв дизайн таймлес. Тук имаме още един автомобил, който не видя. Не успях да видя. Алфа ли е? Ланчия ли е? Ланчия! Ето точно така.
Вижте, оборотомерчето до 220 км, дървеното тънко воланче, седалките, капака с тези специфични закопчалки и две тръби стърчат отзаде. Още едно Ферари, което май видяхме вече, ако не се лъжа. Пак с тези двуцепки. Вижте му ръчката, като на икарошчетата с дългите лощчета. Това тънкото воланче. Ето тази ера е Макса. Просто тук е златната ера на автомобилите. Изключително упростени, обаче и супер спортни, като ги гледаш вътре с тези тънки елементи, с начина, квадратното табло. Такова ще е едно Ферари, за което аз никога не съм чувал. Вижте какъв дизайн на калниците. Много интересен дизайн на цялото купе. Малко на Volvo ми прилича отпред. Още от Ферарито, от готиния му лоз, духалките забележете, тези врътки нагоре-надолу. Интересни седалки, малко тигрови. И отново малко от капака насреща този Мерцедес, който явно е бил хита от 38-ма. Явно е бил хита на... О, това е Алфа Ромео, 8C манячета, 8C алфичка. За кратко, брат ми не е отделил много време, може би в следващия клип. Ето я пак. Тази Алфа в интересен цвят, между другото, да не е червена за Алфа, е странно. Тези джанти са ми любими, няма такива красиви наистина джанти, каквито правят Алфа. Вижте това Бентли, голямо, тежко, дебело нещо, прилича на подводница отпред с тези фарове. Голям чук, голям кит, голямо нещо. Това е BMW M1, изключително рядка в днешно време да имаш BMW M1 или пък CSL някоя версия, тройка CSL. Това е от старата школа, които гледат наобратно. С времето вижте как се изправя предницата, тук разни по-специални версии. E36-чката, както и ето това Z8, изключително рядък екземпляр. Не знам защо ми се че видеото, няма значение, тъмън имам повече време да се наслаждаваме. 850 CSI, V12, знаете, че има и с ръчна кутия. Z1 мисля, че беше това. И BMW 700C, това мяза на Запорожка, но си е BMW, гледайте какво става. Ей, той точно тогава спря да снима. Оооо, шестичката, а? Кефи ли ва шестичката? Гледайте, това е времето, когато не им пукаше за аеродинамиката. Теска, разбира се, с широка борт, отново Z1, още едно. Още от тези страхотни форми на BMW по това време, с обратен наклон. И чистачки на фаровете, брат ми обожава чистачките на фаровете, затова ги е снимал тези механични неща, които също няма никаква полза за... Обаче вижте дизайна. О, 528-ца манячета. Страхотен модел. 6 цилиндров, разбира се. Тук имаме един Rolls Royce. Това ми прилича с едно радиатора, както на камионите е сложен, просто е така. Много интересно едно време, това се е считало за супер престижно да изглежда по този начин. С така радиатора видим, като някакъв голям американски камион. Тащитата, разбира се, лъха стил и класа от този автомобил. Тук брат ме е видял на второ ниво. О, това е амфибията с перките. Колата амфибия, която може да я караш, ето включваш перките, като влезеш на газиш във вода. Продължаваме нататък, манячета. Някакво Porsche е по-новичко тук. Сигурно е специално и то, изписано е. Участва в някой котлет. Морган. Морганчето, вижте му двигателчето отпред как е V-образно разположено. Една гумичка отзад. Това е нещо между мотор и кола. Много си пада репортера ми по такива изчадия, но интересни са, разбира се. Аз се го базикам, че се обърне някакъв с такова. И Skyline от бързи яростни манячета. Това е Skyline на Paul Walker. Вижте разпънката, двигателя. Турбото, страхотният 6 цилиндров двигател на Skyline, тая какви пари ще искат, вижте Fast and Furious, вижте в четвърта серия да е участвала тази, с голямата бургия отзаде и едно момче я снима тук. И дясна дирекция, манячета! Сега кой ще кажеш за дясната дирекция, не са хубави, а? Ама като е GTR може, нали? No. Следващото видео имаме малко американски мускули с този Challenger RT. С голям отпред. Какво? Блъснали са го! Вижте! Как е възможно такава лъскава кола да бъде опряна в друга лъскава кола? И то на такова изложение. Богати
Това богато черното е страхотно. Лявоитуре, ноире. Ноире черно, може би. Страхотен дизайн на джантите. Това... Продължаваме напред с това синичкото едноместно нещо, което очевидно е на ралита. Вижте каква форма отзаде, скъсява опашката. Спомня се за играта Мафия, имаше една мисия там да минеш, точно се състезаваш. Тук не е ясно какво е снимал точно. Но видя да има, видя. Карабинери, я вижте, на милицията фиачето да се провира в уличките. Тази кола манячета все още, а тя участвала в Орсел. 15 000 евро струва барчетата. Но може би е на много малко километри, както видяхте, беше зумнал за малко. Тези барчети доскоро ги имаше по 3-4 хиляди, винаги съм искал да имам такава, но защо не са ги направили с задно, да му се не видиш тяха стоиността да им е преставана, ако бяха с задно. Но и сега виждате, че стоиността почва да им се дига. И това голямо нещо, да видим какво е този танкер. Виждате, че има всякакви врътки, огледалца. Всичко е поставено просто. Още когато автомобилостроението е било в своето начало, фаровете как са разположени. И това е Rolls-Royce, разбира се. Огромен, тежък, голям Rolls-Royce. И предното джамче е толкова, ти казвам. Продължаваме нататък с ето това спортно изпълнение. Все още не мога да видя какво е. Най-вероятно и няма и да разбера. Може би е Porsche, не знам. Да, Porsche. Качено върху Volkswagen, върху това първото транспортерче, което между другото ги правят на кемпери, знаете, и цената му в момента е sky high, изключително скъпи са. Вижте отново BMW-то тук, интересни джанти, като завръщаме в бъдещето. Това прилича малко на Москвич отзаде, тройка CSL, обаче е брутална е тая кола, страхотна за времето си, шестак отново, E36, отново някаква спортна версия с доста стенс, Z8. И сега след като разгледахме всички коли манячета, които брат ми е снимал, разбира се, те са много повече, нека да видим за какви цени и пари са се продали тези коли на този търг, защото си кажете, за тези пари кой ще ги купи? Това е българското мислене. Да, но в чужбина хората ценят автомобилите, ценят тяхната рядкост, тяхната уникалност и малкото километри, които те имат. Разбира се, това са автомобили в много страхотно състояние, повечето от тях почти не карани или на някакви 4-5 цифрени пробези. Но дайте да видим това 745 и от 85-та или 20 години по-младо от моето 45-ти, е верно с лява дирекция, но е било продадено солд манячета за 201, чакай да ви зумна малко, 201 000 евро. Този стар автомобил, знаете, че този модел, верно на 16 000 км с 252 коня, това е турбомотор на BMW 6 цилиндров и после са спряли да правят турбомотори, докато не излиза N54 в 35 и 3.4 6 цилиндъра турбо компресор и 250 коня за времето си. Това е било страхотна кола. Представете си 85-та в 7-ма серия, такива мощности от сравнително малък за тогава двигател. Вижте какво представлява и вътре. Лошчето за скорост е изключително яко, таблото, това кормило не ми е любимо, не съм карал кола с такова, но изглежда адски ретро наистина, иначе таблото е максимално прибрано. Тази форма на бисквитка, супер тъничка, отново разбира се на фаровете имаме чистачки, гарнетата, двуцевката, 45 и изключително чист багажник, без газова уредба или следи от такива, може да са ги заличили. Вижте колко натурална и истинска изглежда тая кола. И вижте, тук има едно свич, един свич, който е за смяната на предавките. Таблото 16 900 км от 85-та. Гледайте, всичко си е ново вътре. Колко малки копченца има за различните екстри, които не са много. Буквички от илиенци. И имаме 3, 2, 1. Режим E и режим S. Предполагам това е Economy, Sport и другото е за нещо друго. Може би за зимата като караш. Ето виждате как тази 45-ца е продадена за 200 000 евро. Хайде да видим какво още е продадено. BMW M3 E46 CSL. Знаете, че това е изключително рядък автомобил. Това е олекотената версия на M3. Дайте да видим какво предлага. Сигурно и тази е на изключително малко километри. Винаги съм се кефил на този модел с тези клад екзоуста отзаде, как е оригинално. Този специално разработен карбонен интейк.
на M3 мотора. Малка джаджа за скоростите, SMG кутия, разбира се. Ще я познаете по това късо лошче, които имат SMG-тата. Добре, перфектно, дайте да видим какви пари са искали. Леле, 325 000 евро, манячета. Представете ли си? 325 000 евро. Това са 600 000 лева за 2-2 M3E46. Естествено, само 4700 км има. Върнали се според мене. Има на километража изключително рядък автомобил в такова състояние, тъй затова и цените са такива sky high. И дайте да видим сега какво са продали. Ето тук имаме на резултатите сайта. Между другото, чакайте да ви кажа, тази компания се казва RM Soda Buys или нещо такова, но това е компания за елитни търгове. Вижте F40-ката как се дигат фаровете, уникално. Какво са продали? Продали са книжки на Ферари, само книжките, тук дето е Owner Manual, нали знаете тези книжки? 4.5 000 евро, разни мотори, не са ми интересни, ама по 40 000 евро са им броили на тях. Този Mercedes 560-ката, сека, който говорихме, V8, 117 000 евро манячета. Като такъв Mercedes съм виждал и България преди на обяви, но този явно е страшно запазен. Страхотна форма е една от най-красивите форми на Мерцедес през годините. Разбира се, много outdated табло, но няма как. Класика. Колко кило има? И вижте, това е 6 литров 90-та година, 6 литров V8 380 коня през 90-те. Страхотно. Мерцедес винаги са правили огромни двигатели. BMW не са скачали толкова нагоре от двигателите си. Да видим колко хиляди километра, интересно ми е. Но май не се споменава. Може би километрите са му малко повече на този екземпляр. Да, възможно е. Затова не ги казват колко са тук. Но няма значение. Тук вече имаме, виждате, праг вътре. По малките детайли си личи колко употребява на колата. Тя със сигурност не е в онова състояние, в което беше 745-та. Но отново уникална цена. 117 000 евро. Аз като ви казвам, че моята 50-ка след 20 години ще иззема поне 90-100. Вие не ми вярвате, а? Само да удържа да я стискам до тогава. До тогава само с нея видя, манячета. Само с нея. Докато не стане 100 000 евро. 51-ва Мерцедес за 82 000 евро. Това Порше, което гледахме, 928-та, 36 000 евро, което спрямо другите екземпляри наистина е по-ниска цена. Това Порше е с 5 литров, V8, 320 коня. Това е едно Порше от 79. Значи, като съм казал, че съм виждал, най-вероятно съм ви излагал много лошо. Защото има GTS Bodywork точно това и това го прави, нали, специално, но отново не виждам никакви километри. А, ето, 133 000 км, което за Porsche не са малко, виждате, има си и забележките, т.е. това е продадено за 36 000 евро, което пак не е никак ниска цена, но на фона на другите е много ниска цена. GTS 328-та Ферарито, 184 000 евро, манячето е продадено с 3300 км само нормално да му се иска такава луда цена. Вижте, вижте, това се е едно. Не може да се представя, че двигател на Ферари ще изглежда така под капака, но вътре е страхотна, брутална. Колко не е вадил това нещо? Я да видим, някой ще напише ли 3.2 V8, това е с Baby V8. Но тук имаме ръчна кутия, разбира се, но нямаме мощността отразена. Трябва да я проверим допълнително. Продължаваме нататъка. Какво друго ще има? И много ме интересува колко са го продали това голямото Ферари. Сега ще видим. Тук имаме Cabrio Mercedes 200 000. А, това Bentley Mulsanne, което го видяхме, Speed, е от 2015 е за 172 000 евро продадено. Ferrari Pista 500 000. Ferrari 599 GTO 860 000 евро. Ferrari F12 TD, защото е дизел TD, само че не е S, ми е F. 1 200 000 евро. Ей, манячета, викам сега 100 с TDS, моя стария 325-цата, бях му сложил Alpina лепенки, трябваше да го закарам тук, ще му взема и ни 50 000 евро за уникат, едно от едно Alpina TDS. Нямало е така кола в тройка, а? Така, продължаваме Aventador и тези не са интересни, защото са много нови, по-интересни са старите. Гледайте този Mercedes, който го гледахме, 190-ката е продаден за 365 000 евро, манячета. 365 000 евро, уникално. Вижте, за 365 000 получаваш кола с този лос като някаква обикновена 190-ка. Я да видим какво има вътре. Има, тя е 263-та от само 502 броя. Именно за това. Рядкостта на автомобила, разбира се, дига страшно много цената му, както и как още в началото. 2.3, 16 клапана,
235 коня, манячета. 235 коня през тази година от само толкова малък обем си е много сериозно. 4500 км само пробег. Нищо чудно, че колата се е продала за такава уникална сума. Продължаваме нататък с Диаблото за 800 000 евро, манячета. Диабло GTR. Не го видяхме в футиджа на брат ми, обаче той е Asking, още не е със статус Sold. Може би чакат потвърждение. Lancia Aurelia, все още имате време, манячета, да се включите за Диаблото. Lancia Aurelia, ето тази синя количка с без покрив всъщност. 300 000 евро от 58 е продадена, защото е една от 150 convertible, каквито са правени. Много ясно, че ще струва толкова много. Тук двигателя също е много специален, защото има първия First Production V6 мотор с полусферични камери и инлайн клапани. По-друго имаме някакво AMG GT63 от 22-та, то това почти като от магазина за 212 000 евро. McLaren MP4 милион и 650 хиляди за тази малка количка на пръв поглед. Ferrari 250 GTE, това Ferrari е продадено от 62-ра. Дизайна на 60-те години е Ferrari, е много интересен, между другото, много различен от това, което сме свикнали да виждаме. 410 хиляди евро манячета. Jaguar без покрив. Ford GT е било това, което сме видяли малко по-рано на шареното. 815 хиляди евро, скъпичко, а? Alfa 8C Spider за 314 000 евро. После Alfa-ти били ефтини коля. 8C Spider 314 000 евро от 2010-та. Трябваше да закарам някой брира там на това изложение. Така, на колко хиляди? Е, естествено, една от 500 такива сглобени. 828 км манячета и 4.7 V8 с пера. Наистина, не случайно автомобила е продаден на такива пари. Айде видим кариерата. Ето е Porsche Carrera GT. 1 милион е продадена колата за 1 милион и 62 хиляди маячета. 1 милион за това Porsche Carrera GT. С 612 коня V10 и ръчна кутия. Разработено от Porsche Formula 1 и тези от Le Mans. Страхотен автомобил. Доста време като бях тинейджър, стоеше на десктопа ми този автомобил точно, защото е наистина страхотен. Тук е на разни ламбота. Ето това е! Мерцедес, за който ви показах, за който казах, че е хитлерски от 38, който го имаше навсякъде, е продаден за 2 милиона и 7500 евро. Supercharged Mercedes Power. Яко, има компресор. И тук повечко за него. Страхотен. Тук пише на колко километра ти нещо. Можел да вдигне 170 км в час, което за 38-ма, представете, са били уникално, уникална скорост. Как се усеща това нещо 170 км в час? 330 GT, 200 000. Тези вървят от 60-те Ферарита между 200 и 200 и няколко хиляди. Тестароса, познатата ни Тестароса, която видяхме, 149 000 евро. И дайте да видим F40-ката, още не съм я намерил. Ето и F40-ката, тя май излиза най-скъпата за сега. 2 милиона и 300 хиляди за евро, продадена, ето sold. 9400 км. А, даже отделно се дължат 116 500 франка заради сервисинг и поддръжка от Modena Cars през 2020 и 2021. Даже не са и платили таксите и ни я набутват тук за 2 300 милиона. За 2,3 милиона ни е набутва. 4,1 секунди, 324 км в час, което за 91-ва се е било топ. Какво друго? Има Ferrari Dino. А, ето го Ferrari Dino, 82 000 евро. Слабичко, имаме разни BMW-та мотори тук. Mini Cooper, Austin. От 66-та това Mini е за 57 000 продадено. Z-единичките вървят по 155 000 евро. Тройка CSI, ето този мотор от 72-а, 132 000 евро и тя е продадена. Въобще уникалните. Тези са от някакъв музей свалени тук. От BMW Bavarian Legends Collection, явно разтоварват малко коли. 200 коня, Straight 6, ето дори през 72-а е имало Straight 6 3 литра 200 коня. Просто BMW още от едно време са знаели как да ги правят страхотни. Шестаците и колата изглежда наистина много яка, много маняшка. Вижте шестака и вътре.
Няма го типичното BMW тук. Топката. Вижте интересна топка, не знам, виждате ли. Нещо друго интересно. М1-то за 800 000 манячета. 800 000 80-та година М1 с тези интересни джанти, които не бих нарекал красиви, но странни. Естествено, много музеен експонат. Тези BMW не са взели да се продават части от музея, бе? И няма как да не видим и BMW M3 E30 манячета с 4-цилиндровото M3, което е на само 7000 км, пак е от Bavarian Legend Collection, 207 000 евро някой е платил за E30-ка. Те тук в България по-евтино ги правим, бе. Няма проблем, слапваме, правим, закърпваме, тук даже номера му паднал на той. M-Power, ето го, 4-цилиндровия звяр, вижте колко е упростено, колко е чисто, тънко кормило, седалки, вратички, просто всичко е направено да усещаш, да усещаш, да ръмжи стрелките, аналогови, както трябва да бъде, таблото към тебе, просто най-страхотната ера на автомобилостроението и на автомобилните усещания изобщо. S14, той е направен от Power Roche, този двигател, 200 коня, 2.3, и тогава това е било нещо страхотно за времето си. Подобен малък обем в такова леко и много игриво купе. Било наистина страхотна кола. И все още е тази. За 200 000 евро. Шестицата 80 000 евро. Z8 410 000 евро манячета за Z8. Не очаквах между другото Z8-ицата от 99-та да струва толкова много. Защо струваш толкова много? Нещо интересно да видим за нея. Може би много малко бройки са били направени. V8. Има V8 двигател в тази малка количка. Може би именно за това и стойността и е толкова голяма. Уха! Вижте V8-ака вътре. Най-вероятно това са 400-те коня. А, защо километражите са тук като на някаква Fiat Multipla? Не, аз това не мога да го приема. Колата е страхотна, идеята е страхотна с V8, обаче километраж там за 400 000, бих и вратнал едно кръгчета да ви кажа. Така, 8-ма серия 850, V12, M6 от 87-ма, 207 000, може вие да разгледате, ще оставя линк. Песен 28-ицата, която видяхме, 32 000 евро мани. О, е 36-ица, гледайте, 40 000 за това 700 купе, обаче за M3 Evolution от 97-ма, 286 000 евро, почти колкото са конете на М3-ката, толкова са и платили за нея, за тази жълта готина 3.2 на само 2700 км, все едно си взимаш сега от завода, така е след време, струва скъпо да скараш нещо, което преди е било по-ефтино, много наистина интересно, но ето виждате E36-ца за такива луди пари. И нашата 45-ца, която вече гледахме, за 201 000 евро, както и Mini Cooper, едно и 3 за 50 000 евро и някакъв Dixie тук от 28-ма, защото е много стар. Я да видим тази Touring, трета серия Touring е била продадена, тая наклепаната за 143 000 евро. Ради рестрикции на капацитета, това не е M3, а вместо това 318i, после казва, че 318i нищо не струва. Така че ето ви една спортна E36-ца с 4-цилиндровия M3 мотор от E30. Вижте я вътре на какво мяза и някой манячета е дал за тази кола 143 000 евро. Надявам се, че се забавлявахте. Това видео стана достатъчно дълго. Благодаря ви, фенове, че гледахте до сега. Ако искате да разгледате всичките оферти на този интересен търг, да видите някоя интересна кола, да попрочетете повече информация, не мога всичко да ви разкажа в това видео, защото ще стане много дълго. Колкото и бързо да говоря, може да влезете, ще оставя линк ще отдолу под видеото. Айма, няче са до следващото видео. Забавлявайте се и скарайте колите, защото виждате като стареят, стават много скъпи и трудно се купуват. Ай, чао! Ай, ви пожелавам някой ден един от вас да отиде да надава за някои от тези коли.